Здравейте отново, скъпи приятели, с въпросите, които сте изпратили на нашата електронна поща. Стефан Глухов се интересува от разликата в представянето на задвижващите системи и на автомобилите във Формула 1 в момента. Можем ли да направим някаква класация на техните качества? По какъв начин бихме подредили възможностите, които предоставят задвижващите системи на четирите производителя, на Мерцедес, на Рено, на Ферари и на Хонда? Много е трудно да бъдат отделени качествата на двигателя, на задвижващата система от качествата на автомобила, в който всички важни компоненти от тази задвижваща система са интегрирани. Разбира се, правят се много подробни анализи, но GPS данните дават резултатите от движението на автомобила в отделни части на пистата като общо представяне. А там има влияние аеродинамиката, механиката, работата с гумите, но все пак, разбира се, правят се много подробни анализи за начина, по който автомобила достига максимална скорост, по който излиза от завоите, т.е. съди се за максималната мощност на задвижващата система, за кривата на въртящия момент, за работата дори на диференциала в определени сектори от пистата и така нататък и така нататък. След това, може би, за да получим още по-вярна картина за качествата на самите задвижващи системи, трябва да осредним представянето на автомобилите, с които те са оборудвани, защото, окей, Мерцедес са световни шампиони, правят и в момента, по мнението на абсолютно всички експерти, които наблюдават и правят всъщност тези анализи на представянето, имат предимство. Но с Мерцедес и автомобилите на Уилямс и автомобилите на Racing Point. В същото време с Honda са екипите на Red Bull, Ferrari снабдява с задвижващи системи, и Alfa Romeo и Haas. Renault за своя собствен тим работи, както и за McLaren. И в определени писти, също така в определени части от сезона, качествата са различни, защото все пак всеки един от тези производители прави три стъпки в настоящия формат на Формула 1 на развитие. Но ако все пак трябва по някакъв начин да систематизираме информацията, която имаме до момента, то тя наистина е следната, че Мерцедес направиха най-голяма стъпка през зимата, повишили са още и максималната така стойност на мощността, която има задвижващата система, и въртящия момент, но там са пипали много внимателно. В началото на сезона Honda започнаха с много агресивни режими на работа на тяхната задвижваща система, с много остра крива на въртящия момент и много висока скорост при излизането от завоите, което обаче не оказа позитивно влияние върху работата на гумите, и там бяха направени някои промени, трябваше да бъдат понижени тези режими и от гледна точка на някои специфики в представянето на отделни писти заради високите температури. Така че, как да кажа, данните, които има до момента, са тези, че, примерно, Мерцедес има едно превъзходство от около 15-20 конски сили спрямо Рено. Рено като максимална мощност се смята за втория по сила агрегат в момента. След това са Honda и, разбира се, Ferrari, като дистанцията между Mercedes и Ferrari се изчислява на между 50 и 70 конски сили. Но пак, говорейки за качествата на самите автомобили, трябва да отбележим примерно факта, че реално в последните няколко състезания автомобила на Alfa Romeo се представя по-добре дори от този на Ferrari. Kimi Raikkonen практически в Mugello, примерно, направи едно великолепно състезание с кола, която има много различни характеристики от тази годишното Ferrari. Но това са за момента информациите. Друг много важен факт е този, че разликата в задвижващите системи в момента е много по-малка. Даже си мисля, че тези 10-15 конски сили, примерно разлика между лидерите, още 15 конски сили до Honda, не са съвсем коректни. Може би зависи от режима, който сега трябва да бъде избран в събота и така нататък, но дистанцията в максималната мощност е наистина от порядъка на 10-15 между всеки един от тези различни производители. Вече всичко това обаче е свързано с различна аеродинамика, с
различен начин на охлаждане, нещо, което е много важно, защото, примерно, Ферари, освен, че трябваше да намалят мощността на задвижващата си система, трябваше и да увеличат, примерно, големината на радиаторите, защото не могат да работят с онези богати смеси, на които така се радваха през миналата година. Дали това беше съвсем законно е съвсем друг въпрос, но в крайна сметка радиаторите тази година са малко по-големи от миналогодишните, което допълнително влошава коефициента на начално съпротивление и скоростта на техните автомобили. Благодаря за въпроса, ще бъдем отново заедно съвсем скоро.